в реката, сапун прави от водата. Баба Марта го събира и в един ден го изпира. Що е то? Малък Сечко, знаете ли? Да, знаят. Какво се казва? Това е... Оля, госпожо, ми подсказвайте, да? Не, нищо не съм казала. Снега. Да, леда или снега правим. А кой е Малък Сечко? Аз няма да подскажа, само да кажа вашето стихотворение с какво започваше за баба Марта. Малък Сечко се, така. Кой месец? Кой беше? Кажете, да, ти. Кой месец? Месец март. Марта е баба Марта. Марта. А преди баба Марта кой месец? Кой е втория месец? Да, кажете. Точно така, февруари. Сега готови ли сте за втората дата? Добре, слушайте. Те са бели и червени, румени и засмени. Чакайте ли? Те са бели и червени, румени и засмени. Щастие даряват, като слънце ни обряват. Що е то? Кажите. Мартеници. Точно така, мартеници. Аз се огледайте, виждате ли тук някъде мартеници? Да. Другаде? Колко са общо? Много мартеници. Добре. Готови ли сте за следващия? Така, дечица, Да. първия клас. Тишина, моля. Така. Готови ли сте за следващата? Да. Слушайте и внимавайте, да видим кой ще я отгасне. А тя е следната. Рано тя е подранила, чудни мартинички е стъкмила, че зората, щом се пукне,